Алекса. Ами готово да ви тениса. Моля за тишина! Дъщеря ми казва стихче. Бастъри. Исус днес ми казва, аз съм възкресението и живота, и този, който вярва в мен, никога няма да умре и ще има вече живота. Исус възкресе. Наистина възкресе!
Бог, моето радост без зла, Исус възкръсна от смъртта. Петета пекарен ден ухана той, облопту ден цялата си Бога, ги даля ни паси, ги досбоке си. Браво! Елате ангели крилати, елате големи малки, елате бедни богати, да забравим. Да възпеем. Да възпеем. Айде, Зоди. Да възпеем нашия мир, защото възкръсна смъртта. Браво! Браво! Айде, Стефани! Алелуя! Айде, Господа ви благослови! Подаръци!